Здравейте! Днес ще плетем тази много лесна и ефектна плетка. Плетат се само лицеви бримки из двата цвята, а цветът се сменя на всеки втори ред. Да започваме. Първите два реда ще плетем с белия цвят. Сваляме крайната бримка и плетем само лицеви бримки до края на реда. На вторият ред сме от опаковата страна. Плетем само лицеви бримки до края на реда. На третия ред сменяме конеца и сме от лицевата страна. Плетем последния начин. Една лицева, една свалена. Конецът е отзад. Лицева, свалена. Лицева, свалена. Лицева, свалена. Конецът през цялото време е отзад. Така до края на реда. Четвърти, последен ред от опаковата страна. Продължаваме с втория цвят и плетем същото, каквото на предния ред. Една лицева, една свалена, конец отпред. Лицева, свалена. Лицева, свалена. Лицева, и така до края на реда. В заключение, мисля, че се убедихте, че лесното може да бъде и ефектно. С тази плетка можете да изплетете дреха за всеки сезон, използвайте въображението си и подберете цветовете. Аз лично я харесвам особено, когато основният цвят е бял или поне по-светлият от двата. Сега ви пожелавам приятно плетене и спокоен ден. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!